Здравейте! В това видео ще ви разкажа защо реших да си закупя зарядна станция Boeti Elite 100 V2, но нека първо се представя кой съм аз. Аз съм Емилиан Богдански, част от Photography Bros и се занимавам с фотография, видеозаснемане и създаване на съдържание за малки и големи брандове. По образование съм инженер и имам опит в изграждането на електроинсталации, фотоволтаични системи за домашна консумация и видеонаблюдение. Още от малък техниката винаги много ме интригувала и прекарвах доста време в разучаването на нови технологии. Така през 2023 година зарядните станции грабнаха моето внимание. Хареса ми тяхната идея, но според мен тогава те все още не бяха достатъчно добре развити. Както всяко ново нещо, в началото му трябва време за тестване и подобрение. През последната година обемът от работа се увеличи, а крайните срокове трябва да се спазват. Но честите спирания на тока в последно време започнаха да влияят на работния процес. Затова взех решение да закупя зарядна станция, за да елиминирам непредвидени ситуации и да гарантирам, че работата ни продължава въпреки липсата на ток. След дълго търсене и проучване се спрях на Boeti като марка за зарядни станции, тъй като според мен те предлагат най-добро съотношение цена-качество. Въпреки че Boeti не спонсорира това видео, но много бих искал, се спрях на модела им Elite 100 V2, който е с капацитет от 1024 Вт с литиево желязо фосфатна батерия и изходна мощност от 1800 Вт, което според мен е достатъчно да изкарам един работен ден без ток. Повече подробности и тест на зарядната станция може да видите в следващото видео. Голяма част от хората се интересуват за начина на плащане, доставката и времето, за което ще пристигне продукта. Затова ще ви разкажа моята история с поръчката на Boeti Elite 100 V2. Аз поръчах през официалния сайт на Boeti за Европа, като начинът за плащане беше с карта, кредитна или дебитна, можеше с PayPal и още няколко други начина за плащане, с които честно казвам не съм запознат, тъй като не обичам да пазарувам много онлайн. До голяма част от българите малко ми беше притеснено да си дам парите така, без да знам какво ще получа, но все пак всичко мина нормално. Платих с дебитна карта, транзакцията мина моментално и веднага след това ми беше издаден номер на поръчка. В сайта на Boeti можех да проверявам с този номер на поръчка докъде е стигнала тя, дали пътува и къде е. Международният доставчик беше GLS, като пратката ми тръгна от Франция, мина през Германия, после в Румъния и дойде най-накрая в България в Интерлогистика, които бяха местния доставчик за България. Пратката дойде за 7 дена, което според мен това е доста нормален срок. Единственото неудобство за мен беше, че местният доставчик доставя пратката до адрес в определен от тях ден и ако не си на адрес, я закарат в техен централен склад, който е доста неудобен. По стечение на обстоятелствата в деня, в който трябваше да дойде пратката, аз трябваше да снимам сватба, но имах късмет, че имаше кой да вземе пратката вкъщи. Веднага след като се прибрах, проверих пратката и всичко беше наред с нея. Тогава вече наистина се успокоих. След това естествено веднага започнах да тествам, за да видя дали е това, което очаквах от нея. В следващото видео ще ви разкажа за всички параметри на зарядната станция Boeti Elite 100 V2, като ще направим реални тестове и ще ви кажа моето искрено мнение за това дали си заслужава тази покупка и дали съм доволен от самия продукт. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Ако ви е било интересно, много ще се радвам да се абонирате, да оставите някой палец нагоре и ще се видим в следващото видео.